Днес ще си говорим за домове, но не за перфектните домове от списание, Pinterest или друга медия, а за вашите. Ще започна с един въпрос. Има ли стая във вашия дом, която на теория е хубава и би трябвало да обичате, но не ви носи спокойствие? Всичко в нея е подредено, но вие рядко сядате там. Мебелите са хубави, цветовете са безопасни, но въпреки това не се усеща като вашето място. Много хора често ми казват: може би нямам усет, а истината е съвсем друга. През годините като интериорен дизайнер забелязах нещо важно. Хората не се страхуват от цветове или мебели. Те се страхуват да не сбъркат и затова често залагат на сигурното. Бяло, бежево, неутрално. И домът им става красив, но не разказва тяхната история. И точно за това създадах Learn Create Connect, 8-седмичен онлайн курс за хора, които не искат просто красив дом, а пространство, което ги подкрепя, успокоява и вдъхновява. Този курс няма да ви каже какъв диван да купите. Той ще ви покаже как мисли един дизайнер още преди да избере цветове, мебели или аксесуари. Не е нужен опит, не е нужно да рисувате. Нужно е само желание и готовност да се доверите на собствения си усет. Представете си какво би било, ако в рамките на 8 седмици работите спокойно, стъпка по стъпка, върху една реална стая от вашия дом, от концепция до цялостен план. Ако имахте ясна структура и подкрепа, коя стая бихте избрали да развивате през следващите 8 седмици?